Беше горе. Ама дай ле бетка там да не го пребе. Тук панелите са скъпи, това не е за 500 лева си купиш цела винтара. Айде, дай му малко да му чума. Патрол го карат тия къде имат пари, тия къде имат пари си купуват винтара. Дай му малко да му чума гласчето, бе. Беше горе. Като лед, какво да чуеш? А ти сега как го зад? Още един-два да минат и край. Той лед бе. А? Да, сега кажа един-два да минат и край. Той е лед. Да, долу е замръзнал. Аз това в цялото време си карам. Тия гони копа. Долу отмава е толкова лед. И как тръгне мотора там? Ай, това патрон, колко е, бе? Това дългата черния. Това бате... Задния амортьор го няма. Не, няма да тръгнеш оттам ли, бе? Тебе буксува и съчуват. Ай, отивам от дърветата. Като му зададе, аз викам, това ще тръгне напред. Дай! Vejte, wat met bieden, oh! Wat met bieden! Allee, kom eens aan! Ah! Baka, si velo! Mali dървото, бе! Стори ти курта, дърво се прева. Стига! Аз ще насистил. Дай ти подам тази моята дървета. Трябва да излезе да тръгне на втора. Максимум дървото, бе! Дай ти максимум! Мале. Още вкара. Бегай се! Още малко и стига. Лили. Абе, според мене, дали като не тръгна резко, като мотора същата работа. Трябва някакси да не е... Виж колко повече газ му дава, толкова по-зле става.